Здравейте, казвам се Цветомира Павлова и днес защитих дипломната си работа на тема Комплекс в подкрепа на жените и семейството, Сеул, Южна Корея. Това беше един дългоочакван момент, за който се подготвях 5 години и половина във Варненски свободен университет. Мои дипломни ръководители са професор Ковачев и архитект Пева. С тях рамо до рамо, продължение на 6 месеца, изготвих дипломния си проект. Подбрах го заради нестандартната тема, полезността и изчерпателността на заданието, което всъщност заимствах от реален конкурс, архитектурен. Трябва да ви уверя, че малко са хората с архитектурна практика, които могат да първо да имат куража да работят такава задача и второ да я доведат до едно такова професионално и функционално и обемно и фасадно решение. Много добре. Аз бях приятно изненадана. Те ме приветстваха за подбора на темата, за архитектурното решение. Като цяло бяха позитивно настроени към представения от мен проект. Преди да започна следването си, бях се ориентирала към тази специалност. Тя беше моето първо и единствено желание. Завършила съм средното си образование в Гърция и понеже съм от Варна и съществуваше тази специалност в Варненски свободен университет, се завърнах всъщност оттам, за да следвам у дома. И в крайна сметка съм удовлетворена от своето следване. След като завърших семестриално, имах късмета да започна работа в архитектурно бюро. Доволна съм, че по някакъв начин се реализирах на пазара на труда и осъществих своята мечта. От тук нататък се надявам и да имам собствени авторски проекти.